Какво става, пиче? Ние се отново с Сеноде и днес играем CS. Да, само да ми заради сървърът. Така, да видим. Сега. Значи, аз ще съм полицай. Какъв? Мен винаги първи кефел. Не, повече ма кеф, така да играя. На момента не, че има много мнение, само да видя нещо. Окей. Така. Защо пак почна да ми зарежда? Сега. Сигурно е от сървъра. Така. Първия вече избрах. Тука нещо така. Тука явно са такова. Това кеф. Така. Аз винаги съм свикнал тук да минавам. Така. Да видим тези путки. Откъде ще минат? Добре, хора, забравих да ви кажа на мъничка подробност. Да, не съм добър на CS. Не, всъщност изобщо не съм добър на CS. То с хак ли играе? Мале, то с хак ли играе? Да съм влял някакъв сървър и игра с хакове, бахти. Обаче те май не могат да стрелят през стените. Да. Полицаите ми тук мрат. Не мрете, бе! Бахти тапанарите. Така, този път. Това тук. Кефещото. Да. Опа. Тук май нещо са. Мале. Хора да ви кажа, аз само стрелях насам там. Бахти, те пак как ме видяха, да, те са с хак. Това е много тъпо, аз защо не съм с хак? Забравих да сложа хака. Бахти. Другия път, когато играя CS, вероятно ще се науча да играя. Или по-скоро ще се припомня, не че не съм играл изобщо CS. Играл съм я, обаче преди една година. Просто не ми е била толкова интересна. Какво да ви кажа, хората се връщат към старите игри. Те всички си играят Майнкрафт. Не, че тя ни е тъпа, пак я харесвам, ама... Да, бейби. 100 снайпер къртя. Не, няма къртя, аз се шугах. Аре, бит са там като мъже, аз тук за два ще си осталя. Май гад, С снайпер щях да го уча този. Така, да идем хора. Дали нещо ще стане от това? Сериозно ли? Ако тук се стреля, значи има човек. Ама аз като пич ще дръгна там. Бахти. Мале. Да. Помислих, това е там за терорист. От белите. Майка ти! Гад! Мръсна. Обещавам, другия път ще играя повече на CS. За да си я припомня малко. Сега докато снимам
играя за първи път от тази година. Да. Все пак няма да се откажа от снайпера. И ще си го настроя само за 20 куршума. Но малко, а? То стреля нещо през стената, явно има хора. Така. Да идем. Да. Кой... Бре! Yes, baby! Бах! Хедшот ли ме забие? Кой е та стрелка там, е? Бах ти името. Какво е мина? Някаква стрелка, дясна стрелка. И сега как да окажа без да се изложа? Дясна стрелка ма уби. Да. Извиняйте, че подсмърчам, малко съм болен. И също съжалявам, така като казах, защо си избрах това оръжие? Съжалявам, че не снимах от много време. Заради екскурзии, заради домашни, заради училище. Но вече не знам. Ще се постарая да снимам повече. Наистина повече да наваксам. Въпреки, че ще става лято и другите сигурно някои хора ще се почиват, ще си дават ваканции, аз това нещо ще се постарая да не го правя. Първият ми клип и последният за преди беше на Minecraft Survival и го забравете, защото ще намеря друг Minecraft Survival, за да играя с повече хора. Не, наистина, просто забравете този епизод. Там напълно се изложих с това накрая, този гарен звук. Това беше защото снимам с тъпия бандикам. Но сега аз снимам с хиперкам. Така. Снайпери си обикновено... Снайпер D обикновено са само за да стоиш така, например, и да чакаш някой да дойде, въпреки че никой няма да дойде сигурно. Те по-скоро ще чакат теб, отколкото тях. И сега ще има някой. Огрото ще го целя. Вижте го. Господин Млад Меренджи. Мале, ти полицай ли беше? Разбира се, че беше полицай. Мале, тъй като паднах, почувствах се едно някой ма стреля. Ще тръгна надолу към подземието. Така. Щом той тръгва на там, аз ще тръгна на там. Колко? Охо, май гад. Бах ти тъпанарите. Бах ти. Ес, супер. Сигурно се чуете. Някой от вас само се чуят. Защо не си купуваш бомби? Не го правя, защото не съм специалист по бомбите. Казвам ви, хора, наистина. Майка ти тъпа! Малей, кой тук стреля? Вижте как бавно се движа. Бах ти! Стрелката тук убия всички. Гледайте ги хакерчетата, терористите. Добре, хора, наистина казвам, че са хакери, защото вижте ги колко са. Поне те са 5-тима, ние сме 8-тима ли сме, колко сме там все едно. Но 0Б. Но 0Б. Все едно.
Не знам дали то иска да си напише името Noob. До някъде успя все едно. Какво се прави? Дък. Косово. Лява стрелка 3. Искам да видя какво става с дък. Върви добре при него, както виждам. Ама все пак искам да вземам пак снайпера. С него до сега направих поне цели 2 или пък 3 кила все едно. Добре, със сигурност има някой там. Така да видим. То що стреля? Какво прави то се? Така, да видим. Ах! Майка ти! Добре, наистина ще се постарая другия път да играя повече на CS. Защото, както виждате, съм задобрял абсолютно много Направо. Бах ти. Кажете също на какви други игри искате да снимам. Имам как се наричаше? Лоу имам. Те ще го кажа. Имам CS, както виждате. Майнкрафт пак, на която много ми лагва. Каква друга имаме? GTA, Steep Turn. Мата всъщност я нямам и мисля, че няма да успя да си я инсталирам, но ще пробвам заради вас. Така. Сега ще стоя там. Не там, тук. Да, какво правят тия се? Там изобщо има ли човек? Ах, майка ти, просто тъпа Майка ти. Как оживях, Това е просто... Представете си да съм килнал някой. Абе, какво става, Абе! Мале хора! Бах ти! Ще се подия. Между другото също имам... Мисля, че имах Drakensang, ако я знаете играта. В момента играя CS не само защото се върнах към нея и защото пак ми харесва, ами също и защото и тя също е доста популярна игра. Както виждате, тук не игра с ботове. Играя в сървър. Така. Какво става, хора? Абе! Ще застрелям по газа, Бах ти. Мале. Това е моя момент. Всъщност, я чай по-добре тук да се стоя, защото... Така, ще проверяваме и тъй. Това... Чай сега. Така. Вау! Мис Про е там.
Не, мъртъв съм. Ай, стига, бе! Видяхте ли? Майко! Ако му бях ударил хедшот, как може да не го убия с този снайпер, бе? Манка му да еба, бе! Бах ти! В мъглата успях до някъде да го уча. Това беше абсолютно супер. Ето с бомби не става, моите хора. Да, не съм сигурен, човек може да се убие само с бомба. Стире! Откраднаха мента ми. Наслява. Сега, вижте, не съм си изхабил нито един от патроните. Така. Да видим. С бомба ли го убиха, бе? Някак си... Абе, как? Майка му стара, бе! През стената ме стреляха, 100%. Ще им напиша в чата че са хакерчета. Обаче в края на сървъра... в края на сървъра, в края на клипа. Защото ако ме баннат, няма да е много забавно. Така че да ме баннат в края на клипа. И клипа си сигурно още 10 минути сигурно. Да знам. Някой път сигурно ще играя с друг приятел също. В някой сървър с зомбита. Не знам, нямам кефи от сървъри с зомбита, отколкото с хора. Нали. Да. Много се чуят тези хора как намират тези сървъри. Приятелите ми за тях говоря. И ми викат от интернет. Как от интернет? Аз от интернет не мога вляза в нито един сървър. Не че пълен. Не ви говоря за това. Не е пълен и то изобщо. Просто не знам, нещо има на тия сървъри. Мале! Под космота на убиямта. Бах ти пак тези бомби ли, бе? Ще им наебат тъпти бомби у газа. О май гад! Май гад! Ко прави, бе? Как оцелях, бе? Явно терориста е... не. Щях да кажа, терориста е убил полицая. Така. Да. Така. Да видим. Пак ти. Какъв партньор сам. Бия си своите хора. Имале. Ние победихме! Нима 6 победи сме направили, бе. Бре, да не повярвайте за моя отбор. Така. Да. Те стрелят нарочно, сигурно. Или пак не. Не ми се ходи много там. Какво става там, е? Мале! Всички са убити тук.
майко, всяко ще правим. Майка ти. Тъпа. Ау! Мале, не си мисли, че този не го видях. Мале, точно в края, когато, нали, той са такова на снайпера, тогава аз го видях. Наистина, опитах се да си издръпна снайпера, ама кога се прави много тежък. Мри бе, глиба са нещо си. Ей си, да беше писал ей си бот. Да, е много добър. Бати. Сигурно не ви е много забавно клипчето. Всеки път като мръ. Май гад. Толкова скучно. Аре бе, колко станаха? Ес! Значи май ние сме победили, да. Значи, ес, 7 на 7 победи. Значи хора, ще спра клипа, когато някои от двата отбора станат на 10 победи. What? Вау! На 2 кръв е бахти. Бахтякто. Мале, с бомби ли тук ще ме стреляте? Как? Майко! Така. Май гад. Това като стои, мисля, че ще му се затъмни това. Ами да, сега май. Да, в момента май му се затъмнява, обаче при нас не излиза така. Аре бе. Боже. Така. Аре бе. Така. Май терористи победиха, да. Така. Ей, сега идвам. Дойдох. Вижте колко много време се забавих. Не! Аз няма да тръгвам там, където има газ. Или каквото е това. Просто ми писна. Не, той там ли е? Чакайте тука. Бах ти, звънят ми по скайпът по телефона, какви нахалници. Майко, какво прави този? Ей! Майко! Ще се убия. Бах ти! Но този къв хедшот му биха. Баси. Нещо. Къв този да про е. Я да видим. Таман го видяхме. Ето го. Да про. Аре да видим колко и да про. Прото. Да, този път мисля, че
Тя терористи ще спечелят. Какво стана? Те май. А как? Как? Те сигурно са обезвредили бомбата. Сигурно. Не, това път тръгвам. Като мъж. Ще умра като страхливец. Това го знам, ще умре като стар. Бати на хауниците, тук ми звънят по скайпа. Майко, отди го убивате. Мале! Да прото! Убиха ли го? Или малци за щайгата? Не се знае. Да ви кажа, хора, не ползвам това зеленото отгоре. Между другото знам, че той е там! Сериозно? Те победиха? Таман щях да направя един кил, мам го бе. Човекът тук не може да си убива на спокойствие. Бах ти! Да... не, щях да кажа пак да прото. Пак то всъщност е Глепсън. Глепсън ли как се чете? Така... Ари бе! Те с полицайите няма ли да поедят? Баси. Накрая ще напиша на тези терористите, че са хакерчета. Не, казвам ви наистина. И пак подсмърчам. Баси. Добре, този път вече е край. Убивам ги. Вече ме убият. Направо. Мале, край. Майка ти стара тъпа, бе! Бах ти. Казвам ви, хора, то щях да го убия. Да, има ли човек тук? Само да проверя. Като пич ще проверя. Аз не съм от тия, които предпочитат да ходят с другите. Като някои страхливци. Пък и не само да не съм страхливец, а пък и ми крадат XP-то. И киловете не XP-то. Ако играя някакъв друг сървър, значи да, тогава ми крадат и XP-то. Майко! Не, край. Ари, последна битка и вече... Дано да полицайите да бият, поне да са изравнени тук малко. Кой е направил най-много? Цели 2 кила съм направил, знаете ли бе? Майко, отивам от тука. И къв съм пич. Какво съм? Да, про. Ари бе, страхливци! Май гад, защо точно мен трябва? Не стига, че аз пръв го забелязах. Не, че другите изобщо го забеляха. Той калашник ще го взема. Мерсаж. На терористите калашника. Тук ми е най-хубав. Така.
Маля. Ти да мреш. Майли! То ме разочарова. Без куршум беше. Майко, не стига, че пак ще мрътес. Добре, сега ще изляза сървъра, пишейки опа, бах ти купша. Сега докато го пиша да ма убият. Не, майка ви да е бъда тъпа. Сега пак трябва да го пиша наново. Да. Какво писах? Хакер. Чета. Окей. Така, как се изглеждаше? Да. Него. Не беше. Disconnect. Окей, това беше от мен, хора. Надявам се клипа до някъде да ви е харесал. Абонирайте се за мен, дайте лайк за клипа и чао!